Здравейте, скъпи слушатели и приятели в битката с килограмите! Ще ви прочета за един нов неконвенционален метод за отслабване. Той може потенциално да включва подходи за връзка между ума и тялото, които използват вродените механизми за регулиране на функциите на тялото чрез фокусирани умствени практики. Ето една идея. Метод за регулиране на теглото чрез осъзнатост. Този подход използва силата на дълбока медитация, визуализация и невронно пренастройване за балансиране на метаболизма и влияние върху апетита, метаболизма на мазнините и разхода на енергия. Как работи? Първо, рестартира се автономната нервна система. Ръководени от техники за осъзнатост, може да си помогнем за намаляване на хроничния стрес, който е основен фактор за натрупване на мазнини, особено в коремната област, като пренасочват тялото към доминация на парасимпатиковата нервна система. Второ, практика за умствена визуализация. Визуализирайте как тялото ви функционира в перфектна метаболитна хармония, активно стопявайки излишните мазнини и поддържайки чиста мускулна маса. Изследвания показват, че умствената тренировка може да повлияе на физическите процеси, включително метаболитни промени и освобождаване на хормони. Трето, невропластичност и контрол на апетита. Сесии за умствено пренастройване могат да се фокусират върху обучението на системата за възнаграждение, свързана с желанията за храна, стимулирайки естествено усещане за ситост и предпочитание към здравословни порции. Четвърто, активиране на термогенезата чрез дихателни упражнения. Практики като контролирано дишане могат да повишат вътрешната телесна топлина и потенциално да активират кафявата мастна тъкан, която изгаря повече енергия. Съвети за приложение. Посветете 20-30 минути на ден за дълбока практика на осъзнатост. Комбинирайте с дихателни упражнения и умствена визуализация на процесите на отслабване. Развивайте осъзнаване на тялото. Обръщайте внимание на естествените сигнали за глад, а не на емоционално предизвикани импулси за хранене. Постепенно култивирайте отделяне от импулсивни навици чрез практиката на сърфиране на импулсите по време на желание за храна. И тук някой може да си зададе въпроса: възможно ли е отслабване само с ароматерапия и дълбоки дихателни упражнения? Отговорът тук е да. Комбинацията от ароматерапия и дълбоки дихателни упражнения наистина може да подпомогнат отслабването чрез положително въздействие върху метаболитните процеси, намаляването на стреса и регулирането на апетита. Как и защо това може да проработи? Първо, намаляване на стреса. Ароматерапията с етерични масла като лавандула или бергамот и дълбокото дишане активират парасимпатиковата нервна система, което намалява нивата на кортизол. Тъй като високите нива на кортизол допринасят за натрупване на мазнини, особено около корема, понижението на стресовите хормони също може да помогне. Второ, стимулиране на метаболизма. Някои етерични масла, като грейпфрут, мента и лимон, могат естествено да стимулират метаболитните процеси. Дълбокото дишане увеличава притока на кислород, което подпомага по-добрия клетъчен метаболизъм и производството на енергия, допринасяйки за по-ефективно изгаряне на калории. Трето, потискане на апетита. Аромати като мента и грейпфрут са показали способност да намаляват глада и желанието за храна. Дълбокото дишане подпомага осъзнатостта, улеснявайки контролирането на импулсивното хранене. Четвърто, термогенен ефект. Бавно и контролирано дишане, съчетано с богата на кислород въздушна среда,
Може леко да повиши телесната температура, подобно на лека термогенеза, или това е леко увеличение на температурното производство. Как да го приложим? Сутрешна енергизираща рутина. Дифузирайте етерично масло от грейпфрут или мента в стаята си. Изпълнете 5-10 минути дълбоки диафрагмални дихателни упражнения. Вдишване за 4 секунди, задържане за 7, а издишване за 8. Стратегия за контрол на желанията. Носете малък ролер с бленд от етерични масла от грейпфрут и мента. Когато се появят желания за храна, направете дълбоки вдишвания, докато вдишвате аромата за няколко минути. Вечерна релаксация. Дифузирайте етерично масло от лавандула за понижаване на нивата на кортизол преди сън. Практикувайте бавно, успокояващо дишане за 5 минути, за да преминете към пълна релаксация. Пожелавам ви успех, приятели, и до скоро!